магични и се включвам с Вселенска мъдрост номер 6. Вселенските жени. Тук на Земята има една много особена категория жени, които идват да нанесат любовта и светлината. Как може да познаете, че имате характеристики на жената, която е вселенска? Вселенската жена обича живота. Тя обича много силно себе си и знае, че за да са другите добре, е нужно първо тя самата да е добре. Отстоява много силно личните си граници, обича да се грижи за себе си, а след това да дава на другите през сърцето, през душата, блага и енергия. Но тя го прави това нещо единствено и само, ако се чувства добре. Разликата между нея и земната жена, тя гледа да дава на другите, без значение дали има какво да даде. И давам един пример. Има една кутия с бомбони. Земната жена може да започне да раздава бомбони, ако има 3-4 бомбона вътре или е празна кутията, и да черпи другите хора. Докато вселенската жена разбира, че тази кутия трябва да е напълнена вътре с много бомбончета. И след това да раздава на другите. Затова първото, което тя прави, е да се грижи за своето благополучие, това да се чувства добре. А след това раздава през сърцето и през душата много любов и светлина на всички, които искат да вземат от нея. Прекрасен следобед!